За КПП-то съм оптимист, но ако питаме дали ще се случи утре или след една година, категорично не. Държавата трябва да отговори, но големите цели, които се набелязаха днес, говорят поне за 4-5 години. Не знам дали ви направи впечатление, от турска страна ни показаха готов проект. Не просто за пункт, а за магистрала до пункта.